Здравейте отново, уважаеми зрители! Добре дошли в специалното ни парламентарно изнесено студио тук на Жълтите павета, точно срещу официалния вход на Народното събрание. Само след малко народните представители започват работа в първия си редовен работен ден, но преди това някои от тях идват за среща с вас и да отговорят на въпросите ни в тази сложна ситуация. Какво предстои да се случи? Ще видим ли правителство в следващите две седмици, както беше очертано вчера? Мартин Димитров от Демократична България е следващият мой събеседник. Здравейте, здравейте, господин Димитров. Получили сте покана, разбирам, за разговори с Има такъв народ. Как я получихте през Фейсбук? Има покана. Важното е разговорите, които предстоят да бъдат проведени успешно и много конструктивно. Ние направихме жест към Има такъв народ. Подкрепихме техния кандидат за председател на Народното събрание, макар че нямаше разговори за това. Това е сериозен политически жест, който се надявам да бъде оценен. Вие и ДПС постъпихте по този начин. Който да бъде оценен както трябва, надявам се. Кажете, как получихте поканата? Тя е била вероятно към нашето ръководство. Това е покана за срещи. Въпросът срещи, е как ще бъдат проведени. Срещи, преговори, консултации, как е подобна ситуация като в България има в много страни. Скандинавските страни се правят страшно сложни мнозинства от много партии. И модел е следния. Проблема с коалициите в България е това, което направи ГЕРБ. Те подписваха формална коалиция с патриотите, да речем, и управляваха с ДПС. И затова хората казват, ма то е много лошо. Да, това е много лошо. Това наистина е много лошо. Но ако се направи както трябва, ако се направят както трябва нещата, могат да се работят. Както трябва, разбираш се на най-важните реформи. Съдебна реформа, 1, 2, 3. Дигитализация, 1, 2, 3. Запушване на пробойните бюджета, 1, 2, 3. И после търсиш хората, които да го свършат това нещо. Разбрах ви. Тоест, вие си представяте, че те ще дойдат с приоритети, по които да се срещнете. Ами ако дойдат отново с списък, с министри... Аз си представям, че всеки, който сяда в тия консултации, ще извади своите приоритети и ще каже от какво не може да отстъпи. Например, ние от Демократична България не можем да отстъпим от съдебната реформа. И я виждаме така, в тия пет точки. Дигитализацията виждаме така. Запушването, спирането на корупцията виждаме така. Беше ясно заявено, че вие за съдебната реформа сте се срещнали, че едва ли не по еднакъв начин я виждате в програмите си. Обаче стигате до решение да, но да е така, това, което казвам. Ами така беше заявено от Филип Станев по BTV. Стигате до решение да съществува правителството. Казвате без коалиционно споразумение. А как? Не съм казал такова нещо. Казахте, дадохте го като лош пример от страна на ГЕРБ. Казах, че коалициите, които в България се правеха, са ужасни именно по тая причина, защото те имаха явна страна и скрита страна. Обикновено в скритата страна беше ДПС, а в явната бяха патриотите. Така функционираха коалициите. Сега като и явна даже, страна обаче забежете... се очертава ДПС. Вчера те подкрепиха Ива Митева. Няма такова нещо. Решението, вижте модела, много от проблемите в България, които виждаме през последните години, дойдоха от модела на действия на ДПС. Затова ние трябва да направим всичко възможно този модел да бъде преустановен и да няма нищо общо с следващото правителство. И това може да стане. Това може да стане много просто. Ако, забележете, до сега не е имало кабинет, който предварително да си каже много конкретно какви са стъпките. Каже ли се предварително много конкретно какви са стъпките, тогава не изпадаш под влияние. Ама това е точно концепцията на ДПС. Програма и се, около нея се обединяват партиите и назначават кой да я изпълни. Обикновено през годините ДПС винаги е действало подмолно. Ще ви дам един пример. Когато искаха национализация на пенсионните фондове, аз бях полудял, в никакви програми никой никъде не го беше виждал. Дойдоха един ден с ГЕРБ и казаха това ще правят. И беше ужасно. Тоест, когато имаш явна, категорична програма за дълбоки реформи от самото начало и я изпълняваш, тия подмолни задкулисни влияния изчезват. Разбирате ли? Това е решението. И това е добре, решението за цяла Европа, забележете. Стъпка по стъпка да ви помоля много конкретно да изясним как в Демократична България си го представяте този процес. Виждате ли коалиция или сте готови да уважите желанието на Има такъв народ, те да носят отговорност и да е тяхно правителството, а вие да подкрепите? Аз виждам стъпките така. На тия консултации всеки сяда и казва. Това са ни най-важните реформи. Търси се сечението. Всеки казва от какво не може да отстъпи. Това можем общи така, приоритети. Стига се до общи приоритети. Така. И това е първата стъпка. Първо се говори за общи приоритети, преди въобще да се обсъжда какъвто и да състав на правителство. Добре, стигате до общите приоритети. И после се вижда. Съдебната реформа е в 10 точки, да речем. И се пита, кой би изпълнил тия неща? Не всеки ще съгласи. Тоест искате заедно да обсъдите и конкретните личности, които ще вземат постовете. Разбира се, че трябва да има обсъждане най-малкото по тази тема, но по-важното от обсъждането. Самия кандидат,
примерно за правосъден министър. Като ги види тия 10 точки, които трябва сме написали, да се ги припознае. Трябва да каже, аз ще ги изпълня публично. Пред вас е и тук, ще дойда на терасата и ще гледа парламента и ще каже, аз ще ги изпълня тия 10 точки. Не, това е много важно. И вие след 6 месеца ще го питате, даже след 3, от тия точки какво направихте? Добре, оптимисти сме, намира се и такъв човек. След това как подписвате ли, как се разбирате за подкрепа? Това ще бъде изяснявано, за мен е важно, моята гледна точка е, че за дълбоките реформи трябва да има писмено съгласие. За тях. За тях трябва да имате, да са ясни от самото начало. И в това писмено съгласие трябва да имате общ брой подписи, които да водят до мнозинство. Това не е задължително. Задължителното да има съгласие по тях и след това да бъде предложено правителство, на което да получи съответно или да не получи подкрепата на парламент. И сега тук изниква въпроса. Кой е по-приемливият партньор за Демократична България? ДПС или БСП? Този разговор не трябва да бъде воден по... Ако този разговор бъде воден по този начин, би казвам, че не може да има създаване на правителство. Разговор в пленарната да зала воден... се броят гласовете, кой как е гласувал. Разговор може да бъде воден само по друг начин. Именно, кои се съгласиха за тия дълбоки реформи, защото нашата нагласа е този път да водим разговор, включително и с ГЕРБ. Да им кажем, ама чакайте, вие сега тази съдебна реформа ще я подкрепите или то не за друго. Ние знаем, че няма да я подкрепят. Най-вероятно. А що ще говорите? За да стане ясно публично, че сме го поискали, защото най-ценното е, че хората разбраха, че тази съдебна реформа не е каприз. Не е наше желание, за да стане така по-красива България. Ето. Че без това не можем да имаме бързо икономическо развитие. Господин Димитров, обаче БСП казват, ние не я виждаме по този начин. И ние искаме реформа, но по друг начин. А така, много хубаво казвате. Ако няма съгласие по тия дълбоки реформи в самото начало, значи се изчерпва възможността за създаване на кабинет. Тоест, не видите ли мнозинство по отношение конкретно на съдебната реформа? Отиваме на избори. Ами и за мен е да ви кажа, така изглеждат нещата. Вие си представете някакво правителство да дойде, което да не прави тази съдебна реформа, за която протестираха хората, за която стигнахме въобще до тук. Това за мен това е едно от най-важните неща. И аз вярвам, че всяка от партиите на протеста, която до сега е поемала ангажимент, е сега момента си ги спълнят. Господин Димитров, само че вие спомняте си вероятно ситуацията, в която ГЕРБ и Реформаторския блок в лицето на Христо Иванов правиха реформа съдебна. И имаше политическата воля, имаше подкрепата. Нямаше. Ето тук... Беше заявена, ГЕРБ я заявяваха ГЕРБ и никога, всичко се обърна никога не в кулуарите и в пленарната ГЕРБ зала. Никога не бяха, нямаха намерение тогава да правят съдебна. Те играеха на игра, малко да си поиграем по темата. Тоест господин Иванов просто нещо им е влязал в играта? Господин Иванов, Христо Иванов си вярваше и правеше всичко възможно за съдебна реформа. Той не знаеше, Той не знаеше, че в ключовия момент тези хора няма да го подкрепят. То там дойде проблем. Ако се случи същото, отново си вярвате, че нещо ще се случи, ама в ключовия момент се обърне играта? В политиката това е възможно. Само, че забележете следното нещо. Обърне ли си играта, е страшно важно хората да разберат кой не си удържал на думата. Защото, както казах, обществото разбра, че без това ние не можем. Затова изоставаме от балтийските страни, от централноевропейските, затова сме по-бедни. Това, ако не го направим, не можем да се развием, не можем да напреднем. И е много важно, ако не се получи, кой не е подкрепил. Благодаря ви, господин Димитров.